Знаете, че Световната купа в Япония в края на октомври ще бъде и първата олимпийска квалификация. Виктор Йосифов, 18 на 15 за България. Сега добра възможност за контратака. Много майсторско изпълнение на Методи Ананиев. Браво на Методи! Намери най-доброто решение с удар отдолу нагоре. Успя да закачи блока 19 на 15 и второ прекъсване поискане от отбора на Сърбия.